Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините TV. Ние се намираме на територията на магазин Vitamin World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самия мен. Днес съм особено щастлив да ви запозная с един продукт, който от една страна ще засили вашия мускулен растеж, от друга страна ще получи достатъчно количество енергия, за да направите още по-дълга и по-правилна тренировка и не на последно място имате шанс да изгорите така ненужните мазнинки. Представям на вашето внимание Duramax на фирмата Powerfood. Duramax е съвсем ново поколение верижно разклонени аминокиселини. Съотношението е 8:1 в полза на левтина. Както знаете, аминокиселината левтин е основен фактор за покачване на мускулатура, основен фактор за поддържане на азотния баланс и основен фактор за усвояване на повече белтъци. Разбира се, освен вездесъщата аминокиселин левтин, ще получите изолевтин и валин, както следва: левтин 1 грам на доза и изолевтин 1 грам на доза и валин 900 мг на доза. Извинете за объркването, но тук светлината е малко неподходяща за четене. Освен това, интересното е, че в Duramax на фирмата Powerfood получавате и 2 грама бета-аланин, основен фактор за потискане на така ненужната ни млечна киселина. Потискайки млечната киселина, може да направите по-дълга и по-качествена тренировка. Разбира се, още грами 100 цитрулин малат и знаете, не свършват 1900 мг глутамин на доза и, разбира се, електролитен комплекс, който е изключително важен за хората, които извършват малко по-тежка аеробна работа. Още веднъж връщам на количество левтин. 7 грама и половина левтин на доза. Към момента няма други аминокиселини в съотношение 8:1, в които да получавате 7 грама и половина от левтина, една от най-важните аминокиселини, които съществува за нас. Как се употребява Duramax на фирмата Powerfood? Разбира се, може да употребявате Duramax преди, по време и след спорт. Но всъщност тази формула е създадена като интертренировъчен продукт. Ще имате наистина много добри постижения, ако употребявате Duramax по време на спорт. Но разбира се, всеки един от вас може да употребява Duramax на фирмата Powerfood както си пожелаем. Половин час преди спорт за повече енергия и добро аминокиселино зареждане, по време на спорт като интертренировъчен продукт, за да не изгубите в никакъв случай големи количества аминокиселин профил, и след спорт, за да може да възстановите изключително добре. Честно казано, аз употребявам Duramax на фирмата Powerfood последния начин. Разбърквам си доза и половина или една доза в 750 мл или в литър вода. Половината изпивам по време на спорт, а другата половина незабавно след спорт. На мен така ме работят най-добре. Но, тъй като това е хранителна добавка, не е лекарствено средство, вие може да експериментирате по всякакви начини. Но, честно казано, не е нужно да слагате повече от доза, защото трябва да наистина да имате много повишен азотен баланс, за да усвоите повече от 7 грама левтин. С други думи, трябва да взимате или трябва да употребявате забранени вещества, за да сложите по-голяма доза. Безмислено е, няма смисъл да употребявате доза и половина или 2 дози. Обаче пък от друга страна можете да сложите половин доза. На половин доза от този продукт, имайки предвид, че ако употребявате половин доза, вече ще имате 100 дози пълни, ще получите около
3 грама, 3 грама и половина левцин, който въпреки всичко, че е половин доза, въпреки това е огромно количество. Разбира се, още веднъж всеки може да употребява Duramax на фирмата Powerfood, както намери за добре, но истината е, че този продукт е направен да бъде като интратренировъчен продукт. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно.